Уважаеми зрители, в една далечна, далечна телевизия, четирима от съпротивата на хумора, сатира и забавата стояха на първия ред на шоуто си в очакване на един легендарен български диджей, рицарят джедай Марти Джи! Нека силата бъде с теб, тя очевидно е. Защо изглеждаме по този Марти, начин, Марти? Защо? May the force be with you. Защото сте в моя епизод на Star Wars, да. За това. Това нова серия ще снима. Да. Нова серия, да. Първо в началото искал да ви кажа, знаете ли как се псуват джедаите? Не. Защото те си пожелават, да, нека силата бъде с теб и се псуват, нека майка ти бъде с мен. Ако не знаете. Дай да стартираме. Дай, ти тук... Много кукли, ти стовари всички серии на масата. Това защо коткодяка така? Еми, аз не знам. Питах като го купих и те не знаят. Дай да стартираме за това защо наистина толкова много мърчандайз на Star Wars. От твоя страна, тук при нас, защо? Ми, защото си говорим за Star Wars, си говорим за това как филма се разви през последните години, въпреки че много от феновете отричат новия канон, новите серии. Но все пак, ако не си фен, аз съм от тях, ти не би трябвало да отричаш нищо, което е свързано с марката Star Wars. Би ли го посекал с меча? Аз това съм от да, тях. Да, ето. Аз съм староверец. Аз съм верен на първите три серии. И това е. Оттам нататък нищо не е също. Марката Star Wars, напротив. Ти, значи, ако... Има, самите серии имат много голяма връзка в каноните. Така е, 40 така е. Книги, които са издадени на български език. Не, аз има още 40, които са не предвид, са издадени. Че аз чисто емоционално, нали, вече съм преживял. Това е чисто емоционално, съм изчерпан към тази история лично аз. Оттам нататък гледам с интерес, но не е същото. Обаче виждам, че това май само за мен е така. Ти си съвсем друг човек. Мърча на Дисни излезе преди 10-12 години на Star Wars и... Той до сега го нямаше на такова голямо разположение. Аз от тогава събирам много неща. Моята стая, половината е с едни рафтове, малки фигурки, както виждате, има шампуани, сапуни, така, само дискове. Секунда, нека да обясняваме едно по едно на зрителите. Вижте сега, това е Дарт Вейдър, но... Шампуан. Но това е козметичен продукт, вижте. Ето това е RDD2. RDD2, да. Ако се изкъпеш, ще хванеш ли мидихлорини или... Нямам идея. Аз не съм ползвал и капка от тях, аз си ползвам. Да, принцеса Лея. Ето там до тебе също така робота от новите серии. Може да натиснеш копчето и ще чуеш как говори, да. Отдолу, отстрани. Точно до... Едното копче натисни. Он-оф трябва да намеря. Отпред, точно отпред. Той е пълен с копчето. И той говори, като го натиснеш. Не. Отстрани отгоре. Мисля, че му настройвам часовника. И аз така мисля. Ама ти си толкова... Отстрани отгоре, дай. Всичко, което е сложено. До надписа, точно. Чакай, бе, до надписа, бе, човек. До надписа. Надписа Star Wars отпред, който е. Не събираш тематично. Отстрани има копчета. Момчета, щупих. Марти, щупиха ти го. Ние си излагаме, Марти, моля те, постоянно ставаме за смях. Вим. Не, много сме добри в разтискането на копчета. Че само истинският джедай мога да пусне съответната джедайска джаджа. Точно така. Искам да кажа, че ти събираш абсолютно всичко. Не си правиш колекции по теми. Да, оригинал. В смисъл, не казваш, ще събирам само фигурки на корабите, само фигурки на героите. Не. Както виждаш, тая лимитирана серия, която е правена от леки метални части на корабите. Тя е един уникат, която е лимитирана серия и е много скъпа. Няма да казвам каква е цената, защото ще припаднат много хора, които гледат в момента, които са любители. Там до него оригиналната, твоята любима трилогия. Това са оригиналните дискове, нещо, което вече не се произвежда примерно 10-12 години. Отваряме правилната кутия, нали? Те са в една специална кутийка с книжка, с три диска и един четвърти, който е limited edition с най-доброто. Вижте, вътре са дисковете. Ти в кой момент се зареби така, че пожела да имаш всичко свързано с филма? 1978 година, когато бях на 11 години, за първи път гледах тогава Междузвездни войни. Така се водеше по кината. Да, така се водеше. А не епизод 4 Нова надежда. Отидах за пици до кино Асен Златаров на улица Христо Ботев и видях Междузвездни войни. Влезнах, за една седмица го гледах 12 пъти, последния път яваше Мари, защото гледах баща ми, че съм отишъл за пица. А ние живеехме до изгорелия цирк на Солни пазар. И след трамвая той ме проследил с колата, видял, че вместо пиците, където се продават на пицарията, съм влезнал в киното. Какво яде бе, би пица? Какво беше пицата? Нищо, какво слагат на пицата? За първи път, Марти, гледах филма. Аз съм по-малък от тебе на години, но го гледах в вече несъществуващото кино Плиска, защото живеех наблизо. Нашите живеят и до ден днешен да са живи и здрави в Дървеница, квартал на София.
След това съм го гледал, ти колко пъти каза? 12 пъти. Аз 7, само на първата прожекция. 7 пъти, аз го гледах 7 пъти. И не само аз, а може би още 6-7 мои съученици. Марти, това беше такава мания за нашето поколение. Тогава ние сме по-малки от тебе, били сме ученици в там някакви класове. Да. Ти си, не си бил толкова малък, колкото нас. За нас, човек, това беше един дълъг период в рамките на следващите 2-3 години, в които ние живеехме само с това, бе, човек. Само Star ще Wars да ти кажа, че на мен ми намалиха във втори курс поведението с 2 единици, за това, че накарах целият клас да избягаме и да гаваме в Цанко Църковски голям салон за връщането на джедаите. И остана един зубър, дето ни изпорти всичките. И ме викнаха после при заместник директор. А какво ще кажеш за хора като нас, които може би обикновените граждани ги смятат за леко луди? За мене, за тебе, за... Защо да ни смятат за луди? Всеки си има своята мания, всеки си има своето хоби. Това е моето хоби. Както знаете, другата ми мания е Майкъл Джексън. Също, там се събира също много голяма част от плочи. Ти в Щатите направо може да минеш като човек, който се занимава, както казват, те са съвременна американска може история. Може да ти кажа, че аз отидали там ще останеш, защото няма не стигна парите да се върна. Искам да ти благодаря, че донеса тази кукла на принцеса Лея. Значи аз мога да ти кажа, че на тази жена съм съзрял полово, но сега за пръв път мога да ги видя краката. Между другото, ти си първият, който ги пипа, така и ги разглобява и ги съблича. Защо грабна принцеса Лея? Що не грабна штурмовака или Хан Соло като млад? Защото е нормално младо момче. Първо, Марти, да ни кажеш, според теб, ако малко по-сериозно, едно-две изречения, как си обясняваш, че това толкова вече дълги години, къде е 1978, сега сме 2020, защо това продължава да бъде приказка, която вълнува, ама наистина целия свят? Какво виждаш? Значи първо не са само епизодите от епизод 1 и епизод 9. Има два филма, които разказват история. Значи знаеш Rogue One, това разказва историята как група бунтовници крадат плановете на Звездата на смъртта. И филма за Соло. Отделно от това, наскоро излезе филма Мандалорец с сериал от 8 серии, който страхотен. Нашия колега Тошко Йорданов е лут по този сериал. После има анимационни филми. Да. Clone Wars, който е 6 сезона по 21 серии. Сега излиза 7-ми последен сезон. Има и Star Wars The Rebels, който е 4 сезона по 21 серии. Значи смятай за какво гледане става. Сега и започва... какво е твоето обяснение? Защо е така? Защото къде идва има това? Интерес. Да не пропускаме защото... компютърните игри, в които ти можеш да влезеш вече в ролята на когото там не си съм избереш. Чак толкова това не е ли една... защото... Марти, това не е ли просто една наистина много красива, много добре разказана, прекрасно заснета приказка? Без край, както се казва. Приказка без край. Never ending story. Точно. Според епизод 4. Star Wars не просто... Саша, много ти отива. Да. Не само за любителите на Star Wars, според мен има огромно значение въобще за киното. Значи аз си представя... Много голямо. Много. Аз съм бил... Нали, всеки си разказва как е първият му сблъсък. При мен беше... Аз в едно малко село Родопско съм израснал, но там имаше кино. 20 къщи може да има, обаче има кино. И там имаше, даваха, да речеме, най-големия хит беше Слонът мой приятел. Индийски, да. Всички са плакали. И представи си хора настроени на такова нещо и примерно влизаме и аз влизам да чакам нещо и аз на Хара един полски имаше. Вампира Ферра. Да, я Слонът мой приятел. И аз съм седнал така и чакам да почне филма. И а ти не знаеш на какво си учиш? Не знам киното, какво ти дава, това е. Да. И чакам Слонът мой приятел, извинеш, тум, ту-ду-ду-дум. Ту-ду-ду-дум, ту-ду-дум. И кораба тук на империята. Над мене се появява нещо и към Клоста. Не, първо тръгва кораба на Лея и след това кораба на Дарт Вейдър. Да, така, кораба на Лея, факт. Го видиш, и това ме запали и въобще... И буквите, които тръгват нагоре точно първо. Точно така. И това нещо ме запали въобще за киното, да ходя, да търся филми, да... Според мен между това другото, има значение... ако ви остане време, което вие нямате много свободно, защото знам колко сте заети. Аз не съм, те са ползвани. По Discovery има един филм, който от близо 3 часа и половина, 4, в който самият Джордж Лукас се разказва откъде е началото, откъде е взел историята, откъде е взел образите и тематиката. И точно там се казва абсолютно всичко, което се е случило от епизод 1 до епизод 6, как е снимал, къде са снимали, къде са ходили, защото, както знаете, епизод 4 Нова надежда е снима в Кипър и Египет, епизод 5 в Норвегия и Финландия, епизод 6 пак на топло и всичките тия неща се пазат и до ден днешен като макети, места, руини. Те стават забележително, че да, в пустинята. Аз гледах един документален филм, гледах интервю с човека, който е измислил Йода.
Точно. Да. Франк Ос се казва Кукловода. Да. Значи той е под земята и на него са слизали хора да му казват какво да говори, когато е трябвало да има дума. Той не вижда, да. И той не чува, не само не вижда. Джордж Лукас му е казал, трябва да измислиш някакво много мъдър човек. Как да изглежда този човек? Трябва да измислиш нещо много мъдро, което да е събрано цялата мъдрост на Вселената, да е събрана в него, да е учител. И той в продължение на 3 месеца не може да въобще като как да изглежда този човек. Абсолютно. Какво да е, човек ли да е, изобщо няма идея. И вече много притеснен и обяснява как трябва в деня да отиде при Джордж Лукас и да му каже, ми пич, извинявай, ама нищо не измислих. Вика, аз се изправям пред огледалото и вижда себе си. Той на практика е нарисувал себе си на скица. Уши, не, и за да изглежда, не, за да изглежда по-умен, нали, да направи изглежда уши. Мъдър, му е сложил, не, сложил му е бръчките на Айнщайн. И така се е родил Йода. Учителя Йода е с бръчките на Айнщайн. Да обърнем внимание на тези, тук на предната линия, дето са първия ред, първия ред в нашия случай. Те са като произведения на изкуството тия и са изключително финна изработка и са ужасно красиви. Това е най-новото нещо, което въобще го има в България. Може би само ти го имаш. Може и още някъде го има, но не съм чувал до сега, защото когато ги поснах в групата Star Wars във Facebook, всички полудяха и имаше едни възкладъци. Имам Солница и Пеперница, Дарт Вейдър и Штормовака, да, както виждате. Мартин, на мен ми е по-интересно да говорим не толкова за тези неща и за филма, а за тебе и за това как тая твоя страст въобще избухва и се заражда. Разбрахме как си гледал. Понеже знаете, че съм диджей. Факт. Да, тук има няколко плочи, които са пак Star Wars. Ето това е Picture Vinyl, който е от епизод 7. Музиката от филма. Да, музиката от филма, който е двоен. И Picture. Да, ето. Кога усети, че искаш да имаш всичко свързано с филма? И как почва? Кое ти е първото нещо? Първото нещо е вкъщи, защото то е доста износено. Един шампуан на Дарт Вейдър, който за съжаление вече цели е изхабен външно от чукане, от носене. Дори меча му е счупен, аз му отварях ръцете, му слагах нов меч наскоро. Това ми е, може би, нещо, което придобих 96-та и 7-ма година, първото. И тук последно време, вече когато видях, че има мърч преди 10-12 години, започнах да събирам абсолютно всичко. Първо дойде ето тази плоча, която е немско издание на епизод 4. Ето е отвътре как изглежда. Страхотно е. Добре, ти как се здобиваш с всичките тия неща? Всичко си позировам отвън, през сайтове, приятели, които пътуват, казвам им какво да ми купат. Не всичко ти е през интернет, нали? Някои са свързани с преки твои покупки, да речем, някъде си, примерно, в Англия. Някои преки мои покупки от Англия, имам двама души, които постоянно се връщат и миноса. Сега са ми купили два комплекта от последната серия The Rise of Skywalker, която едната е Рицарите на Рен, плюс Штурмоваците, другата е Добрите. И те са два комплекта, значи, в едни такива големи. Тази плоча от нея тръгна всичко. Това е първо. От нея тръгна всичко, това е първо. А най-ценното ти кое? Кое не си го даваш? Ако може да не го пипаме. Тук има няколко енциклопедии на Star Wars. Човек. Но това е най-ценната в година по година какво се е случило и в епизодите, и в анимационните серии. Като ето тук ще покажа отделно от първи до седми епизод с самите такова. Като във всяка една година има каренца, в които пише кой филм е излезнал по екраните. Това е много ценно. А като казваш за тази енциклопедия, ние с Драго гледахме онзи ден, в края на миналата седмица, четвъртък или петък, не помня. Да. Сега се е появило в интернет, не се е появило сега, ама има нови епизоди. Хора, които гледат сериите, ама те са пълни мръсници сте вие, които го правите, и търсят противоречие между старите епизоди и новите. Виж, какви това е вече голям хейт. Чуй, какви противоречия обаче. В това видео се казваше, как така вече Дарт Вейдър, който е Дарт Вейдър, това са първите епизоди, които са заснети, той вече е Дарт Вейдър и среща 3PO и се разминават на мостика в кораба. Как той не го познава, като той като дете, когато беше Анакин Скайуокър, създава 3PO, да? Е, и как не го познава? Защо той го подминава, все едно не го вижда въобще? Другото, наскоро се здобих с малка фигурка 3PO в епизод 1, как е целият метален, и му стръчат и кавери. Виж друго противоречие, което намират там. Как Оби-Уан Кеноби, да, пак говорим за нови стари серии, как Оби-Уан Кеноби не познава RD-D2 и 3PO, при положение, че той... Епизод 4. Да, при положение, че той в новите серии ги познава отлично, защото те едва ли не през цялото време са заедно с него и с учителя... Специално Артудито, защото той лети на няколко пъти да, с него. Това е второ било противоречие. И трето противоречие, това не е толкова противоречие, колкото се едно недомислица в сценария. Като се раждат Люк и Лея, да, и принцеса Падме Амидала загива заради трагичната си съдба и за това, че губи
Анакин и той се превръща в Дарт Вейдер и заради цялата мъка и той знаеш цялата приказка. Той обушава, както да? Знаем всички. А, и освен това, но децата, за да ги скрият от Дарт Вейдер тогава, по идея на Йода, при Лея Органа, Лея Органа отива при сенатор Органа да бъде осиновена и отгледана. Да речем, че това е добре скрито дете. Но другото детенце, което е Люк, го връщат на родната планета на баща му. И то остава да живее при роднините на баща му и как дет казват, нали, Дарт Вейдер ми веднъж ли няма да си отиде на село и да види там, че той е Люк. Да ти кажа, що ти ги разказвам тия неща. Да, да. Защото според мен това е първо некоректно да се прави прямо цялата легенда на сагата и второ, как търсите вие сценарна логика на неща, които са заснемани в период от 30 години близо и повече? И повече. 40. Тоест, еми много ясно, че в старите епизоди няма как да се изгради това сценарно взаимоотношение, което го има сега в новите епизоди, защото те просто вече са заснети. Еми ето, той затова реши и направи предистория, за да видим кое откъде е тръгнало и кой фактически е Дарт Вейдър, защото ние 25-6 години чакахме да видим Аджиба кой е Дарт Вейдър и така, че го видяхме. Само поне много се превъзбудих нещо, само искам да кажа нещо на тея. Скъпи, ето го Дарт Вейдър, да. Само да ви кажа, скъпи хейтери на Star Wars, нека силата никога да не бъде с вас. Дарт Вейдър, като го пусна, между другото, пак в този документален филм, беше изключително интересно и мен между Звездни войни ми стана още по-любим, защото да? Смисъл, това е олицетворение на практика на една идея. Да. Гледай се. Ивче, късметлия си ти. Между другото, знаете, че самият Дарт Вейдър, актьора, който го играе в 4, 5 и 6 епизод, е с тъна глас и затова Джеймс Ролс Джонс го дублира. Говори сега. Говори. Ще се видим само след малко реклами. Ще се видим само след малко. Ще се видим само след малко. Ще се видим след малко. Приятели, при нас е един велик български джедай, DJ Марти Джи. Да. Марти, да поговорим малко и за теб, защото ти си безкрайно интересен като човек извън, защото така ще остане някакво впечатление, че нали, ти си... Някакъв хакъв, който е лут. Не, ще остане някакво впечатление, че ти живееш само за Star Wars. Просто все пак това е добре. Първи малък... Вейдер ни смущава. Първи малък въпрос в малка скоба. Това студио, в което сме ние сега, се намира много близко до един свещен за мен стадион. И за мен. Да отваряме ли темата, Левски, или? Няма смисъл, защото ще засегнем някои от зрителите и ще си превключат на друг канал. Разбирам, защо да не го правим, нали? Не. Но да кажем обаче за всички, които ни гледат, че ние продължаваме да обичаме Левски, независимо от това какво се случва политически план или в спортен план. Левски е един син, тим, любим, непобедим. Единствено на света, той сега се казва Левски София. Има кафе. Марти, да. Ти ми беше изпратил през уикенда, което е професионално от твоя страна, между другото, твоето инфо професионално, за да мога аз да се подготвя добре за този разговор. Да, аз обаче предпочитам ти да разказваш за себе си. Добре. Кажи сега, как се захвана с тази професия, що стана толкова добър в нея и въобще първите ти стъпки, а после и след демокрацията и вторите. И как ти остава време и за това? За хората, които не знаят, дори много мои приятели и колеги, аз съм от цирково семейство. Моите покойни родители са бивши професионални циркови артисти, акробати, а и ние живеехме непосредствено на 20 см от държавния, Софийския държавен цирк, който, за съжаление, изгоря на 25 септември 83-та година. Вижте колко години България и София нямат постоянна сграда цирк. Какво нехайство от към държавата? То всичко е нехайство, така че... Аз исках да бъда клоун. Дори работех няколко години като клоун. Моята мечта беше да отида и да завърша цирковото училище в Москва. Само за две неща. Да уча степ и пантомима. Но случи се така, че когато влезнах в казармата 85-та година, до тогава имаше закон всички студенти и ученици, които учат в чужбина, първо да учат, после да служат, но измениха закона. Уволних се, дойдох си в България, в София, отидах в главна дирекция български циркове. За мен нямаше виза, аз не заминах. И непосредствено в циркова база, която се намираше на където сега е китайския пазар, откъдето идва грипа в София. Да. С намаление. С намаление, да, дори и безплатно. Там се намираше една стая, така, доста по-голяма. Аз прочетах, че това е
училище за квалификация и превквалификация на кадри към Комитет за култура и изкуство. Попитах какво се случва вътре, защото там всеки ден излизаха хора. Те ми казаха, че един ден в седмицата има курсове по английски и френски, един ден има курсове към Главна дирекция музика за дисководещи. Мене ми беше супер интересно, защото аз бях музикално запален много. Аз не съм знал, че има дори такова нещо. Да, има, аз имам категория от тогава. О, издава нещо от Народна република България. Точно така. Смятай. Влезнах, попаднах на лекция на Томас Пространов, големия Томас Пространов. Да. Зарибих се, слушайки го. Питах какво мога да направя, за да се запиша за тези курсове. Казаха ми, че трябва да внеса към Българска народна банка 25 лева за тези пари. Което не беше малко. Самолетният билет София Бургас струваше 20 лева. И като както винаги се пее в една песен, имам човек. Имах човек там. Вместо един изкарах два курса още за 25 лева. Явих се на категоризация, която категоризация беше много интересна по това време. За да бъдеш диджей, ти трябва да учиш и да положиш писмен политически изпит. Най-вече. Демек, ролята на комсомола в днешния живот на България. Мишля, да пускаш само американска музика. Може да повлияеш на младите. Абсолютно. След това имаше... На този изпит отпадаха 80% от хората. Политически неподготвени диджеи. Да. После имаше водене. 25 минути. 10-членно жури. В различни, нали, така... позиции, звукотехника, музикознание, политици. Към всеки един трябваше да дадеш един лист със своят списък от песни, които ще пускаш. Забележете сега. 30% българска, 30% социалистическа, 30% руска и 10% западна. Задължително тогава нямаше диджей. Дисководещият Мартин Младенов нямаше. Диджей Мартиджи. Това беше... Много прозападно е това. Абсолютно всичко написано на български, всички песни и всички изпълнители. След дисководенето имаше още един изпит, три изпита в едно, устен политически, устен общ раздел музика и устен звукотехника и звукознание. И когато изкараш този изпит, трите заедно, на базата на тази оценка ти даваха категория, трета време, на която беше за една година, трета, втора или първа. И аз се явих два пъти, като защитих третата времена на следващата година и започнах да работя. Значи, моите първи дискотеки бяха Хемос, нощния бар и НДК Дупката. Там се чувствах най-добре. А то въобще по това време, колко въобще такива заведения имаш? 10 не много, дискотеки, нали? И трета категория, нощни бара. Какво ти позволяваше? Къде да работиш? Тая категория, която ти взе? Значи, нямаше проблеми. Важното е да можеш да се намесиш там, къде да работиш, защото имаш стари кучета също. Ама са били не много. Колко? 10-12? 10-12 дискотеки, които работеха до 11.30. Разбира се. Само нощните барове работеха до 2, които бяха повечето на Витоша. Малката, голямата воденица. Които бяха 10% музика от западните, кои вървяха тогава? Еми тогава вървяха и Италодиското. Кен Ласло, Модерн Токинг, Сиси Кетч, Радиорама, Ден Харо, Испания. А спомниш ли си първия сет листа от твоя ти изпит? Какви песни са държа? Аз мога да ти кажа, всички започваха с Пиано Фантазия. Това е известно дискотечно парче. Само аз започвах с едно парче Garden Party на Мецо Форте. Много добре го знаете, защото един добър и приятен и много мои добри приятели от Куко Бен го свират. Да. Значи вътре имаше Майкъл Джексън, вътре имаше Неотон Фамилия. Неотон Фамилия, Унгар Фамилия. Да, Санта Мария. Да. Имаше Карл Гот. Такива работи, да. Висиола Рибята. Карл Гот е чех. А как се снабдяваше по това време с фонотеката? Тоест, откъде взимаш записите? Тогава всички плочи се вкарваха от така наречените хайфисти. Като Иван Ингелизов, Васко Шивачев, Борис Фиков, Стефан Орманджи, за съжаление, повечето са покойници. Не особено легално, предполагам. Да, и тогава те си правиха компилации на касетки и ролки, които се продаваха. Също така, от дирекция музика бяха ни задължили всяка седмица да ходим и да взимаме компилации на касетки Драгор, които ни подаряваха. Видео Драгор. Да, Видео Драгор. Които трябваше да ги пазим в случай, че дойде стопанска, народна милиция, хей, държавен и народен контрол. А те не е хей, какво им пречите? Как хей, туалетните? Да. Гледаха бара, хванаха в единия бар една сервитьорка в склада, как прави уиски от водка и коняк. А диджея какво още имаш това? Как? Те му гледат категорията, слушат плейлистата. Работил съм в един момент, идват, почвам да пускам българска, руска, съветска музика, хората седнат и гледат. А някога народната милиция идва ли при тебе да каже, Мартине, не си много политкоректен? Не, нямам, не съм имал проблеми. Но ако нямаш категория, нямаш тези касети и не покажеш
тъпията, ти взимаха уредбата абсолютно всичко без проблем. Дали, не те питат дали е под наем, дали е твой и така нататък. Сега с напредването на тая технология вече всичко е дигитализация. Къде остана това с плочите? Аз продължавам да работя с плочи. Вие знаете много добре, че аз имам една чудесна колекция от много ретро музика. Огромен старговерец, който няма да мине никога на цифричка. И... Но работя там, където дават пари, защото това е хамология. Това се захабява и където има място, защото ти като тиеш си ни 15-20 кейса с по 100 плочи, за да имаш всичко под ръка, трябва да сложиш грамофоните, трябва да сложиш пулта. Не мога да се навеждам на 52 години. Да, но това, че звука, който вади винила, е несравним с всякакви съвременни цифрови носители. Единствената близост е магнитофона талент. Да. Защото всичко, което се прави... А какво е обяснението? Защото оттам идва мастеринга върху плочата. Има един филм в Discovery, час и 30 минути, How Made the Vinyl, как се прави винила. Да. И там се показва и се разказва от растила на самата пластмаса до штампичката на самата плоча. Значи иглата, която записва плочата, тя записва от вънка навътре, след това тя се обръща и пакетира с един много тънък слой найлон самата плоча. Значи това е вярно, че плочата вади най-добрия звук. Да, разбира се. Затова плочата не е изчезнала никога. Сега има бум на плочата. Много хора започнаха да си я купуват. Добре, в днешно време някой грижи ли се да, въобще да възпитава диджеите по този начин, по който ти разказа, че сено си завършил висше и то при какви хора? И за всеки е оставен на следващия. Сено щях да излета в космоса. Така имам чувство. След като си имал лекции по теория на музиката, музикознание, айде, политиката е оставена там. Втория път, когато беше устния изпит по музика, тогава покойната Зорница Попова, Томас Пространов и един много голям музиковед, също покойник Генчо Гайтанджиев, седнах при тях и извадих страшен въпрос от торбата. Който се падна? Общ раздел музика. Говорехме си 40 минути. Музиката като такава. От всякъде минахме. И той накрая вика, кажи ми, сега преди да ти пиша Ченгелчето шестицата, какво обичат българите, като седнат на маса да си слушат? И викам, какво бе сръбска музика? То е ясно. Добре, това ако преди колко години? 87 година. Така, 2020. Какво обичат българите, като седнат на маса сега? Въобще не ме интересува. Аз обичам да си слушам това, което е. Star Wars, Cool and the Gang, Earth, Wind and Fire и много фънк. Това е. Знаете ли какво прави диджея, когато се пенсионира? Не. И пак същото, нищо. Да, бе. Ти преди това така разказа, каква ти е работа, че направо повярвахме. А като кажеш нищо, сериозно, ако кажеш, какво става с тази професия сега в България? Значи много хора мислят, че това не е професия. Те в момента мислят, че няма да казвам кой. Телефона, и аз участвам с много информация. В момента се пише една много сериозна книга. Какво се е случило в българското диджейство от началото, преди 40 години? Кои са първите дискотеки? Кои са първите диджеи? Като се стигне до ерата на големия бум 90-те години, новата вълна до 97-8 година, с много очерци, с много интервюта, с много снимки. Тая книга може би ще излезе до 2-3 години, защото има много материал още да се събира. Енциклопедия пишете направо? Разбира се, то е много важно, защото това са 40 години дискотечен живот, което никак не е малко. И трябва да бъде разказано за това? Да, ще бъде разказано, лично аз се заемам да се свържеме, да ви свържа с хората, които ще бъдат автори на тая книга. Главни автори, те са трима души. Един от София, други от Хасково, трети от Бургас. Човекът от Хасково е най-възрастният диджей в България. Той е 75 годишен и е с 50 годишна кариера. Ако може да ни съдействаш да ни гостува, този човек ще бъде разказано. Разбира се. Това е човек-легенда, който знае много за историята на българската музика. И тази година се навършва 40 години от създаването на първата дискотека. 40 години дискотеки в България. Само да ви кажа и един вид за Междуземни, защото вие много бързо тръгнахте по темата. Времето ни притиска човека. Ние знам много добре. Тебе имаш много... точно 30 секунди. Наистина, няма много проблем. Един отишъл на доктор казал, доктор е сънуван персонажи от Междуземни войни. И кога стана това? Преди много години в една далечна галактика. Уважаеми зрители, това беше на гостя ни беше Марти Джи, а това беше всичко от нас. Ще се видим отново утре. Здрасти! И чао!